Тук сме в източните Родопи, между селата Сладкодум и Падало. Има един черен път, който води директно през Шубрите. Аз тръгнах да го проверявам какво има по него. Обаче видях, че тук има едни скални ниши над Дюшундере, ако не му лъжа името. Сега ще се пробвам да стигна до тях. Може би километър-два ще вървя. Няма означена пътека, но тук сякаш има някаква, дето не е означена на карта. Сега ще видим какво ще стане. Много хубаво време. Много хубав сезон. Диви коне има, зърни и изоставени махали. Там отсреща на един от тия двата върха има някакво светилище. Кабал или Калбал. Кая. Трябва да видя на картата. Там също мисля да отида, но е малко трудно достъпно, така че трябва да се подготвя. И едва ли ще стане днес. Нещо типично за източните Родопи, тези изоставени полуразрушени къщи. Явно районът е бил гъсто населен, а в момента е пустеещ. Тук се образувало някакво блатце.
На това място напуснах пътеката и продължих нагоре по склона през скалите и храстите, за да стигна до нишите, тъй като пътека до тях не стигаше според картата и BG Mountains. Как ще се връщаме тук? Няма се предава. Ето ги! Така. Затова беше цялото дране. И сега, разбира се, слънцето е скрито и не могат да се видят. 3 ниши. Мисля, че заслужих глътка вода. Три доста добре запазени ниши, както и огромна пещера в подножието им. Явно мястото е било доста интересно в античността. Както казах, вече сме в подножието на нишите. И се оказа, че тук първо си мислих, че е някаква естествена ниша под скалата, но се оказа, че е голяма пещера. Аз имам някаква фобия от котелата, но сега ще се навърна. Няма как това нещо да не е използвано от хора. Поне от хората, които са издълбали нишите. Тук има гнезда на лястовици. Следи от копита има. Явно животинките си я ползват. Ако бях един първобитен човек, тук щях да накладам огън и да сготвя мамутът, който съм убил предната седмица. Ще тръгне. Тук има някакви копано. Може би някой свръхмотивирани маняр. Но кой знае. 3 нишички, отгоре са заоблени. 3 нишички, отгоре са заоблени, за разлика от някои други модели, където отгоре са съвсем с прави ъгли. Тук долу има още една, която е започната, ерозирала е или бог знае какво. Той има много философии на тема тия ниши. Аз няма да издевателствам над фактите. Факт е, че никой не знае за какво са тия ниши. Там
Ама може би е някаква форма на скално погребение за този античен народ. Аз не мисля, че са траките, може би са по-ранна цивилизация. Или прототраки, или едони. Едоните на цар Резус, или кой знае кои са. Да, сега няма да разсъждаме от тази тема, ще гледаме пейзажа и ще мислим как да се прибираме. Ха-ха-ха-ха. Сега тук е някой диванен траколог. Ще реши, че това е пробиралка. Действително може и да е това. Не се нагърбвам с никакви твърдения. Юху! Тук сме най-отгоре. Там се виждат руините, покрай които минахме. А тук има някакви оформени камъни, сега ще изтичам да ги видя. Отсреща е село Падало. Сега ще погледна картата, кой как се казва, че вече съм на годинки и ми изневерява паметта. Значи отсреща е река Крумовица и може би се вижда крепост Ефраим, Вълчи дол. Тук за следващия хълм е село Сладкодум. До него е тази Шанкая. Долу е Дюшундере. Трябва пак да проверя името. На юг е Крумовград. Отсреща има едно светилище, дето Калап, нещо си с Калап, трябва да го погледна и него. Да. За утре сме запланували с едни приятели да стигнем до Ивайловград. Сега спирам да си напиша домашното, да видя кой как се казва, ще коригирам.
Радвайте се. И отново купчини скали, камъни. Да. А тук има даже пътека. Да, тук камъните пак са в някаква редица наредени, струпани по една линия, като че да е било някаква стена крепостна. Може и да е било терасирано. На някои места в Родопите терасират склоновете, за да се увеличат добива и да ги направят по-удобни за обработка. Обаче това е таки много труд за нива просто. Не знам. Камъни. Само керамика няма. За да завъртим всичките теории, дето ги издрънках до сега. Трябва да намерим керамика. Ако намерим керамика, всичко се потвърждава. Тук е било поселение човешко. Тук казва се, може да се види Шан Кая. Отсреща има един камък и вляво от него има руини на село Сладкодум. Един много интересен камък с тракийски погребални ниши там са. Трябва да отида някакъв път. Пак аз съм ходил няколко пъти, ама човек си рискува живота, за да отиде до там и трябва с дрончето да ги снима. Може да вържа някои кадри от миналата година към видеото. Отсреща също има крепост. И интересно пътя покрай тези два върха, дали е проходимо. Да, вече почти стигнах джипката. Връщам се по коренно различен път. Доста по-лесен. Но всъщност, ако се вземе предвид, че човек целта му са нишите, може би двата пътя те са по-трудно равностойни. Се получи хубав кръгов маршрут, са около час и половина-два. Трябва да погледна часовника. Мисля, че 2 часа. И сега ще продължа надолу към тези върхове. Там ще видя дали има какво да се види и ще си намеря място за бивак. Но ще сгодават да вали, така че някъде, където по-малко вятър ще духа, ще се ориентирам.
И да има интернет обхват, че да си кача видеоцето. Ха-ха. Отгоре се видя пътя. Има огромна локва, почти с размерите на малко езерце насред така наречения път. Така че няма да се пускам с моята машинка през тези калища. Още повече, че съм сам. И ще продължа на юг към Крумовград да видя. Този район не съм го обикалял. Може да има нещо интересно за показване. Така, направих една обиколка още по този път. Само че хванах тясното разклонение, като се надявах да има кръгов маршрут. Свърши ми батерията на камерата, затова не можах да заснема. И да, стигна над Шанткая и започна да се спуска пътят на север. И така разбрах, че няма да има кръгов маршрут. И се върнах по същия път, за да си разпъна бивака, да си приготвя вечеря, да се изкъпя и да редактирам видеята. Днеска вече 4 часа бъхти, малко съм изморен, освен това имам и 4 часа каране, даже 5. И тук. Това е място за бивак. Човек си чува собствения пулс. Да, в града това го няма.